Здравейте! Отново сме с предаването Backstage и мой гост Теди от Текама. Теди, до сега няколко пъти засегнахме темата за обучението. Нека да поговорим малко и за рекламата, като споменахме за бранда. Ами всеки в сватбената индустрия така има възможността да използва всички средства на рекламата и за начина си на популяризиране. Със сигурност това са наличието на собствен сайт, Facebook страница, публикации, включително участията в изложения и за мен е много важно съвместното присъствие на различни сайтове на колеги, които работят в този бранш. Тоест, B2B технологията работи в този сектор. Нееднократно спомена относно бюджетирането, че не ти е чуждо и много добре се справи с това нещо. Може ли да ми кажеш какъв процент от годишните приходи заделя за реклама? Мисля до някъде около между 5 и 10%. Колко често обновяваш сайта си? Сайта го обновявам почти на всеки 2 месеца. Се качва нова информация. Имам блог, който редовно попълвам, защото смятам, че така да споделяш своите мисли, съвети и опит и познания с клиентите е много важно нещо, тъй като от това те могат да черпят информация за самия теб като личност. Блога наистина е един начин за обучаване на клиенти и на колеги, но някои колеги в бранша издадоха книги. Не си ли мислила нещо в тази посока? Мислила съм. Със сигурност моята книга обаче ще бъде задкулисна, т.е. интересна и пикантна информация, но така имам едно леко притеснение, че голяма част от клиентите ми ще се препознаят там и сега в момента търся начина и формата, по който да го представя. Защото мисля, че стъпките, кое как се прави, на кого да се обадиш, кой да участва и така, нататък вече са известни. Според мен мисля, че би било интересно на читателите да чуят истински неща от реалната организация на сватбените събития. Миналата година, говорейки с една колежка от бранша, Скорпион като тебе, самата тя каза, ми сподели за необходимостта от това да черпи вдъхновение и от опита на колегите. Когато аз споменавах, че имам собствени проблеми в една или друга ситуация, тя се успокояваше, че виждаше не само тя, която да се сблъсква с трудностите, които тя изпитва в навлизането в този бранш, тъй като тя е отскоро на пазара. Би ли ми казала, какво би посъветвала колегите, които сега започват да се занимават с организация, откъде да започнат и на какво да наблегнат? Със сигурност същественото важно нещо е да познават първо пазара, да се запознаят с всички колеги, които работят на пазара, да направят индивидуални срещи с тях, да се опознаят и да види кой какво работи, в каква сфера, какъв тип услуга предлага. Второто нещо, което е започвайки, е много важно нещо ти да познаваш менталитета и начина на мислене на клиента. Тоест уменията ти, ако идваш от друга сфера, в която, да кажем, обслужващата сфера, е много полезно да знаеш профил на твоите клиенти. Какво те искат от теб, какви очаквания и какво ти би могъл да им дадеш. Следващото нещо, което бих посъветвала, е да обърнат особено внимание на начина, по който ще се представят в тази индустрия. Тоест визуализацията си. Да имат лого, да имат компания, да имат офис, да имат екип. Това са много ключови елементи, които показват една стабилност на това, което правиш, че ти си сериозен в този бранш и не просто го работиш като хоби, а като бизнес. Това са много добри съвети и препоръки, които даваш. Сама да ти спомена, пък и знаем от съвместни събития, на които сме били заедно, интересни случки с младоженци, които обаче ти избягваш да споделяш публично, за да не се препознае някой, както сама каза, и да не се чувства засегнат. Същевременно споделянето на опита и примерите, които бихме могли да даваме на бъдещи младоженци и на колеги, биха били от полза за всеки един от нас, за да се избягват недоразумения или да се правят нещата по-добре. Разкажи ми някои интересни и забавни случки, в които мисля, че младоженците няма да не се разсърдят, без да споменаваме имена. Без да споменаваме имена. Веднага започвам така с една случка, наш съвместен проект. Ти преди предишните части спомена за водата, но може би си забравил, че ние имахме и едно включване на въпросният фонтан по време на церемонията, в момента в който трябваше младоженците да се целунат. Фонтана трябваше да започне да работи. Най-интересното, което е, че в рамките на 2 дни екипът на мястото продължи да работи и да отстранява повреда, която беше попречила за този фонтан, но не виждаш ли ти в момента, в който се случиха нещата, казвам го съвсем откровено, тук нямаше никаква организация, господина продължаваше да работи
работи усилено и неуморно по време на самата церемония и си признава в момента на края на целувката фонтана го има. Спомням си един друг случай. Тогава, мисля, че беше на същата сватба, когато трябваше да отидем в църквата и точно тогава се запускахме с погребение. О, да, помня тази ситуация. Беше много неприятно. В същото време нашите гости идваха и колежката или втория менеджер, който работехме на събитието, помолих да отиде в дома на покойника, да се запознае и да помоли, тъй като, извинявам се, може да не прозвучи така малко възпитано, те нямаше за къде да бързат. И помолихме съвсем да ни дадат поне ни десетина минути, в които ние максимално бързо да караме хората в църквата и да започне самата церемония. Искам да ви кажа, че отношението беше повече от любезно и възпитано. Хората влезнаха в нашата ситуация. Със сигурност, ако си спомнеш, и заобиколиха място, по което мина самата, самата процесия. Така че за мен в този бранш всичко се постига. Стига ти на правилният момент да имаш правилната реакция. Това няма как да го знаеш от учебник. Това се учи на терен. Много често клиентите не разбират за неща, в които ние понякога стъпваме на криво, допускаме грешки, но успяваме да ги прикрием. Разкажи ми за ситуация, в която ти си успявала, така да го кажем, грубо замажеш някой твой гаф. Ами сега, замазване, така пряко казвам, аз винаги съм споделяла с тебе, че ако има нещо, което се случи, най-важното това, което се случва, да има някакъв положителен облик и хората да не го приемат като недостатък, а по-скоро, че точно това нещо... Те може нещо, да не са го и видяли. Те не са го, може и да не са го и видяли, но важното е ти да имаш реакцията, че това е нещо абсолютно обичайно, че това е нещо абсолютно нормално, което е от самия част на събитие. Аз имах случай, в който скъсах панталона отпред, от ципа до отзад до гайката, половината ресторан го изкарах с пръщилка на събитие. Точно такова нещо щях да разкажа. Значи, на една от първите ми сватби, 2008 година, младоженецът така беше леко пълничък, но страшно танцовален, с невероятна емоция, настроение, раздаваше се на дансинг и това, което просто се случи, е една невероятна цепка на панталона. Веднага реакция от наша страна, откровенна съм с теб, шихме го с игла, с конец. Той имаше желание да го залепиме с тиксо, защото по-бързичко щеше да стане. Но ние преценихме и съответно нещата бяха много интересни. Той в едната туалет на мъжката, ние в дамската шиеме, след което друг кума беше в непосредствена среща до нас. Взе и приема предаване на панталона, предаде му и след което излезе наново на дансинга. Случва ти се да натрупиш изключително много умора? Спомена как релаксираш. Разкажи ми за други неща, които ти се случват по време на почивката. Как успяваш да отделяш време за личен живот? Освен тези пътувания, гмуркания, за които спомена. Да, аз нямам много свободно време. Откровенна съм с теб. Моето ежедневие е много динамично и се опитвам да правя така баланс между работата и семейството и личния живот. Сигурно си имам няколко ваканции в цялата година, които при мен са фиксирани и те именно са свързани с това, което практикувам, тъй като той изисква предварителна подготовка, ангажиране на обучители и всичко останало, тъй като за мен това хоби, имам огромното желание след известно време да така, устарявайки, да му се осланя, тъй като не мога да бъда вечен организатор. Дама с бастунче няма как да върви на сватбено събитие. Така че, може би, някой ден, защо не, да се занимавам с моето хоби. Ти си основала един бранд и съм сигурен, както ти споменава в предишните ни части на разговора, че възнамеряваш да обучиш и да разшириш екипа си. Така че защо да един ден не седиш на верандата с бастунчето и да наблюдаваш твоите пчелички как работят за тебе, изпълнявайки очакванията на младоженците? Наистина, как се вижда след 5 години? Ами след 5 години... Не, тогава няма да си с бастунче, нали? Но, да, просто поразвай. Нека да гледам в краткосрочен. Най-вероятно ще имам още някой друг бял косъм на главата, това между другото. Със сигурност имам огромното желание да имам по-голям екип към настоящият момент. Със сигурност желанието ми е стандартите да бъдат по-високи винаги и все напред. И така вярвам, че развитието на една компания зависи много от хората, които стоят зад нея. Така че ти пожелавам да срещна правилните хора. Ако срещнеш себе си като организатор, но ти си булка, къде би искала и какво би представляла твоята сватба?
веднага казвам, аз съм в пещерата, далеч от тук, тишина и спокойствие, вода и тъмница. Колко хора? Гости. Двама. Двама. Все повече колеги, работещи в бранша, като че ли бегат точно от тези големи събития и не ти ли си искал да се развиеш в сферата на бутиковите сватби, където гости са по-малко, но пък по-специфични изпълнения би могла да направиш с тях? Ами, бай, към момента за мен средният брой гости на сватбените събития, които аз правя, е точно такъв, средно между 40-80, пълен макс до 100. Не съм привърженик на голямата бройка гости, тъй като индивидуалното отношение, което един организатор би трябвало и да покаже на тези гости, е невъзможно да се случи от двама-трима човека организатори. Има ли нещо през годините, което не си успяла да наложи в своята работа, би искала, но условията не ти го позволяват? Бих си пожелала да не съм толкова емоционална, малко по-обрана. Тогава няма да си... Е, къде по-обрана? Ти си изключително... малко по-обрана. Може би така, желанията за мен да имам повече морски сватби. Това ми е огромното желание. Повече морето, пясък и всъщност така да профилирам едни дестинации, ако мога така да се израза, сватбени дестинации, които да станат известни тук на територията на България. Има ли си сватби извън България? Принципно не. А би ли искала или просто считаш, че условието, при което работим тук, ти дават една сигурност, която не би имала, ако започнеш да работиш? Според мен аз не се плаша от новите неща. Във всяко предизвикателство влизам и имам огромното желание да имам сватба извън България. Пожелавам си го за следващите 5 години. И аз ти го пожелавам. Ти използва думата предизвикателство. Отправи ни финални думи към нашите приятели, гости, бъдещи младоженци и колеги. Уважаеми колеги, скъпи младоженци, бих искала да споделя, че в сватбения бранш работят хора, които са огромни професионалисти и смятам, че този бранш би могъл да се развива занапред, защото хората, които стоят зад него, са тези, които го движат. Чудесно казано. Благодаря ти, Теди. Това беше от мен Влади Балецки и моя гост Теди от Такама. Очаквайте ни скоро отново.